Седалката ли нещо не можеш да наместиш? Добре, но увеличение също не как съм това. Тук че ми е близо. Нещо по средата май ти трябва. Аз май нагласих сега. И те ще съм. Вашите нали не работят днес, вече? Не. Казва на телефона в първи момент си вика, моли нещо от механотроника, се сетиха сигурно. Не, те не работят. Ама после аз се поправих, че като че ли чак на втори сте на работа. Кога си слушал фара? Те ли? Да. Малейки сварове. Аз никога не се сещам да те подсещам. Ти вчера каза, че са ти станали навик. Нали сега запалих и викам докато се нагласят. Ти са го сринали обаче. Що май не беше ли сирената, когато се разхождахме тук последния си път? Че дали път беше? Беше. Мостът е съвсем пропаднал. Те ли? Да, абсолютно невъзможно е. Дупка ви се стори там, арматурата виси, обаче... Копки имаше от другата страна на път. Тук внимателно при заводче. Чули? Да. Що стъпка по видео и на стъпка сам. Сама искам да роля на Стара Загора. Да. Виж какво е неприветливо. То постоянно е те. Вече ти ли ходи ли ти са, бе? Ходиме се, да? Точи заради мен е, ама... Някак те си мислиш, че на тебе ти са... Ходиме се. Само да горе-долу времето да бива, да няма по нито... Дано да няма. Защото не е приятно тогава. Едва върви. По-слабо от ракия, тя едва тече. Така се случва, нека
Какво? Тук има такива дървета. Нападай. Падали при тая голяма улица. Квартал Железник ли пишеш? Да. Ходи ли там? Ами, не, втората фирма, в която ходих тогава, се каже Железник. Тук квартал Железник пишеш, да. И тя се занимава с железа. А май стария дали си бил там в Железник? Пък новия беше на улица Промишлена. Пък те нали имат улица Индустриална, Да. Google и разправих, че превежда Да. Промишлена, но праща Индустриална. Или то обратно ли аз? Пише Промишлена. Това не е. Майта и ти пишеш Промишлена, а той да пращаш на Индустриална. Вече няма сняг. Само на това место. Горе може би ще има малко. То де факто тази година един път е валя, да. Първият път, дето валя долу, беше много слаб. Валя, но беше просто падна и лекичко побеля и се стопи. Тото е не го броим, да. Но той беше първият сняг. Единия път, когато ралито дет ми се обаждаш, мамо, изчисти ли са, бе? И той още той дет ми се е стопил. Малко, а? Искаш намали, аз съм пуснах и да духа, да заради това стана толкова стоко. Не ми е хубаво още. Не ми е хубаво. А малко го намали. Видяхте? Още не ми се е стопнал тече да ми жега, ама хубаво бързичко за то. В Пловдив ли беше ходил тогава? Да, в Пловдив. Се прибирах късно, бях закъснял там. Да. Къде ще се сгъсти още. Ги чака до 5. И чак се той тръгна. Да. Тук си валеше сняг. Да. Никой не беше разривал. Там по пътя си валеше. На едно място стояхме да чакаме да мине Снегорин ли? Снегорин май някакъв чакахме да... Не помня вече как беше, но на едно място бяха спрели тъй движението. Точността ми за чистачка е намаляла, защото ми светна лампичка. Ще се зачуди, викам, какво светна тук? Сетих, че е тя. Пак. На завоите. Този няма един стоп. Къде е стопа на гъбата? Тото и габарите също.
съм виждал и моите скоро. Трябва да ги видим. Къста мъгла. Може да сте тук, бе. Колко малко се вижда. На този човек чак той не му се виждат сега вече фаровете. Ами, айде де. Вече съжалявам. Сте тръгнали? Да вземем да се връщаме. И какво да се качим догоре да се върнем? Ами, че на връщане още по-лошо положението.